Не е важно броя санкциониране, важно е предотвратяване на тежките происшествия. Това става с явно видимо полицейско присъствие. Трябва да си търсим и други възможности и начини за въздействие спрямо разпространителите. И тъй като казах, че това нещо основно се случва в един определен квартал в Пловдив, на Ясности, това е Столипиново. Да, за първи път ще го кажа публично и вашето студио, че до 1 август Пловдивската дирекция ще има лаборатория действаща, която до тази дата, може би официално трябва да поканим и медиите, ще извърши първата експертиза. Здравейте, уважаеми дами и господа, вие сте с поредния епизод на подкаст Марица. Днес наш гост е Васил Костадинов, директор на областна дирекция на МВР Пловдив. Новия стар директор, можем да кажем. Здравейте. Здравейте. Вече няколко месеца сте на тази позиция отговорна. Да започнем от там, какво заварихте в дирекцията, т.е. в какво състояние заварихте дирекцията? Моите критерии и разбирания за професията така са по-различни от предшественика ми. И в тази връзка заварих дирекция, която по моя представа не беше добре подредена и структурирана от към ръководен състав, затова се пристъпи и към смяна на началници на районни управления. Разбира се, това беше и в период на предстоящите парламентарни избори, където търсих ръководни служители така с ясно изявени лидерски качества, които да успеят допълнително да мотивират състава във връзка с изпълнението на тази отговорна задача по обезпечаване на нормалния ход на изборите. Считам, че така, в изключително голяма степен успяхме и се справихме, като оценката за това ни е даде не само и професионалното и политическото ръководство на министерството, но надявам се и гражданите, които усетиха, че полицията присъстваше навсякъде, беше в уязвимите квартали и места, където се успя така да въздейства на купувачите на гласове. Като заговорихте за рокади, по-скоро не защо ги правите, предстоят ли още? Да, вероятно предстоят и още. Както казах, моите разбирания и моята концепция, която така водя след себе си, предполага друго структуриране, друго преструктуриране на дирекцията, а това неизбежно е свързано и с кадрови промени. Добре, дайте да започнем сега от начало на работа, която захванахте. Кои бяха първите неща, които бяха приоритет за вас, като започнахте работа като директор на областна дирекция след колко? 2 години и половина, може би? Да, около 2 години, да речем. Като аз си спомням, че един от приоритетите, разбира се, наравно с изборите, които винаги са от първостепенно значение, беше около връстното. Да. Там, като участък на смъртта, да го кажа. Наистина, да. То се случи много бързо след стъпването ми в длъжност, събитие, което така даде допълнителен тласък и ангажираност по отношение на този пътен участък. Аз стъпих в длъжност на 2 март и на 3 март всъщност се случи фатален инцидент с мотоциклетист, наш колега, действащ служител от граничното полицейско управление на летище София, който загина на място. И всъщност основната причина, която и нашите анализи, пък и експертизите показаха тогава, е, че водача, в който мотоциклетиста се блъсна, е нямал на практика възможност да отбие, тъй като му е прилушало, ограничавайки движението му се е ограничавало от мантинелите, които знаете, че са разположени буквално от двата края на пътните платна. И за това подехме тази инициатива. Така лично организирах една публична дискусия с представители на местната власт, органите за местно самоуправление, с неправителствени организации. Успяхме и чрез областния управител да осъществим контакти с Министерството на регионалното развитие и всъщност в кратки срокове се изготвиха от съответните държавни институции необходимите становища, така че да се пристъпи към някакви реални действия с оглед
там подобряване на пътно-транспортната обстановка. Това, което към момента знае, че е в ход, е налагане на едни ограничителни знаци, също и ограничаване възможности за изпреварване по отношение на пътната маркировка, като в малко по-дългосрочен план, надявам се да е в рамките на месец-два, следва в някои от участъците мантинелите да бъдат примахнати. Четох така и запознах се и с становището и на новия областен управител, който посочи, че този път е един от трите, изграждането му съответно като многолентов, еднопосочен съответно път в двете посоки на движение е приоритетна задача и на държавата и се надявам наистина в кратки срокове да започне проектирането и предприемане на други действия, защото крайното решение всъщност, най-удачното решение е този път да бъде разширен. Така че да се елиминира максимално да се елиминират възможностите за настъпване на тежки происшествия. Добре, така и така подхванахме темата за безопасността по пътищата, катастрофите. Разбира се, това е приоритет. Предполагам и за вас, както и всички ваши колеги и директори на областни дирекции. Сега не защото сте тук, но трябва да кажем, че при предишния ви престой имаше отчетено намаляващ брой катастрофи, което е един вид комплимент за вашата работа, но в крайна сметка вие сега сте наново начело. За това да ни кажете какви са така по-краткосрочните мерки, които ще вземете, защото това е един огромен бич за нашето общество. За съжаление, сега ситуацията не е такава. Като чисто статистически данни сме така с доста завишен брой на жертви на пътно-транспортни происшествия от началото на годината. Последното такова беше от събота, миналата събота, в района на село Динг, където в едно пътно-транспортно происшествие загинаха три лица, водача и двама от пътниците в автомобила. Четвърти пътник в автомобила е в тежко състояние и се намира в болнично заведение. Така че статистиката като абсолютни данни и цифри понякога е доста измамна, защото от едно пътно-транспортно происшествие жертвите могат да бъдат няколко на броя, а имало случаи в страната и десетки. Спомняте си, вероятно преди време имаше цял автобус в района на Благоевград. Но това, което ние се стремим и което всъщност е отражение на линията и приоритетите, които налага Министерството, е да търсиме нови начини, средства и възможности да въздействаме на пътния травматизъм. На базата на нашите анализи сме отчели, че основната и често срещана причина за тежките пътно-транспортни происшествия е несъобразената скорост. И в тази връзка, разбира се, че натоварваме и средствата за технически контрол на скоростта, каквито са така наречените треноги, които вероятно виждате ежедневно, но търсиме възможности и начини да стигнем и до конкретните извършители на момента. Това, което въведохме като една практика и за нас тя дава много добри резултати, е необозначени или цивилни, да ги наречем, автомобили, влизат в трафика. На тях, на задните им обзорни стъкла са монтирани едни падащи екрани с LED надписи. Полиция последва име. И след като този автомобил, движейки се в трафика, установи пред него нарушителя, той тръгва след него. В необозначения наш автомобил полицейски служители, униформен и цивилен, който го управлява. Застига виновния автомобил, подава му съответната сигнализация, спира го и реагира на момент. Това дава много добър резултат за момента. И така мога да кажа, че на дневна база имаме близо 20-30 нарушения, установени на територията на град Пловдив
вътре в града. Друг подход, който сме възприели и който също дава добри резултати е това, че следиме кръстовищата в града, в Пловдив. Следиме ги чрез системата за видеонаблюдение, достъп до която имаме в нашия сектор видеонаблюдение. Там служител наблюдава трафика, наблюдаваме възлови кръстовища и основно следиме за преминаване на червен светофар, като в дълбочина съответно имаме разположени полицейски наряди, които на базата на бърза връзка с оператора, който на монитор наблюдава кръстовището, получават информация и спират виновния водач, като го санкционират на място. Наблюдаваме и нещо и мога да се похваля, че това е нещо, което Пловдив така въведе като иновативна практика. Наблюдаваме кръстовища с дрон, следиме трафика, следиме арогантни водачи, като в дълбочина на зоните, които наблюдаваме, отново имаме полицейски патрули, на които се подава сигнал за съответния автомобил, те го спират и взимат отношение. Друг подход, който сме възприели, съгласно мое разпореждане, съм разпоредил на всички районни управления от областта да извършат до края на месеца. И аз очаквам техните доклади. Това, което като междинни данни получаваме, така много обнадеждаващо, показва сериозното отношение на колегите. Проверка на всички пътища от републиканската и общинска пътни мрежи на територията на областта. Като казвам проверка, това означава детайлно обследване на пътя по отношение на знаците, които са разположени, знаковото стопанство, тяхната адекватност на пътната обстановка, маркировка, храсти, дървета, създаващи ограничаващи видимостта, както и нещо, което смятаме, че за в бъдеще можем да изградиме и то да даде добри резултати. Фиксираме дългите отсечки от пътните участъци, на които предполагат и предразполагат развиването на висока скорост, като определяме места чрез GPS координати и заснемаме всички тези места и с служебните таблети, където бихме искали в бъдеще да разположим едни кутии, ги наричаме. Това са най-общо казано, този е тип технически средства за скорост, които виждате вероятно на Асеновградско шосе има такива, в които се монтират нашите камери за скорост. Бихме искали да изградиме около пътищата кутии, като в тези кутии, в зависимост от обстановката или по наше някакво решение на базата на анализи, ние да разполагаме камера за скорост. Така че преминавайки водачите да не знаят, търсим и този ефект, в коя кутия има камера и в коя няма. Същото, което правиме по отношение на предотвратяване на тежки пътно-транспортни происшествия, и то е друга така точка за действие по това разпореждане, да огледаме в населените места, там където върват обикновено републикански пътища, възможности за полагане на изкуствени неравности, ограничаващи скоростта. Това също ще бъде фиксирано. Това, което се надявам в заключение да кажа е, че ще направим един голям доклад. Той ще е с снимков материал и с GPS координати на всички тези елементи на обследване, който в последствие, в зависимост от това кой е стопанин на пътя, ще предоставим на съответните общини или съответно на областно пътно управление с оглед предприемане на някакви действия бъдеще за подобряване на пътната обстановка. Добре, като продължение на тази тема, съвсем накратко да ми кажете, на базата на вашия опит, експертиза, наблюдения, казахте, че голяма част от катастрофите е причината високата скорост, но в крайна сметка тази висока скорост според вас на какво се дължи? На неподготвеност на шофьорите, на слаб контрол, на лоша инфраструктура, на чувство за безнаказаност или на някакви такива комплексни Може причини? би комплекс. Абсолютно. Да. Вероятно е комплекс на причината на всичко, което изброихте, на неопитност, самоувереност във водачите, на изключително високата концентрация и трафик. Превозните средства, регистрирани на територията на Пловдивска област, са над 450 хиляди. Да. Непрекъснато към града и от града влизат и излизат превозни средства във връзка с различни дейности или
посещаващи с туристическа цел града или във връзка с търговска дейност, някаква разносна и така нататък. Трафикът е огромен, същевременно града няма обходни пътища, както има в София, да речем, където знаете колко се облегчава трафик в града. Друг елемент е изнервеността и препреността на водачите. Нали? И аз затова тук може би е момента да кажа, че ние замисляме една кампания, в която така да влезем в пряк контакти с водачите на пътя. Включително може би ще разпространяваме и някакви нагледни материали. Кампанията, така аз съм си озаглавил в главата ми да тръгнем 10 минути по-рано на работа, когато се движим с автомобил, защото наистина трафика е огромен. Входно-изходните артерии на града в пиковите часове, сутрин и вечер в делнични дни, там трафика е наистина голям и може би, ако се замислим, тръгвайки наистина малко по-рано, бихме могли да си създадем едно по-добро настроение и отношение към останалите участници в движението. Към края на тази тема с пътната безопасност една подтема, която също е много важна, всичко отгоре беше много актуална преди известно време. Това е темата с гонките. Сега няма да преразказваме какво се случи преди няколко дни в София, но в крайна сметка това е една тема, която на всичкото отгоре става активна в летния сезон, където все повече като че ли се правят. Какво възнамерявате да направите по този въпрос? Ами аз мисля, че сигурно сте свидетели, че направихме една така специализирана операция на Асеновградско шосе преди няколко дни и тя даде така много добър ефект. Знаете, че там се бяха събрали около 100 мотоциклета, спортни автомобили. Вероятно и с тези намерения да осъществяват някакъв такъв тип нарушение на обществения ред, защото това е де-факто нарушение на обществения ред, а пък то е квалифицирано вече и като престъпно деяние по наказателния кодекс, за което се носи съответната наказателна отговорност. Това, което предприемаме е действително да изведеме от анонимност тези лица, тези водачи на превозни средства. Един от подходите е този именно в моменти, в които се събират. Другото нещо, което правим е да следиме социалните мрежи и социалните групи, в които те така обменят една информация и изразяват предварителни нагласи. Друг елемент така от нашата дейност е действително ние се стремим да ги наблюдаваме не само когато някъде се събират, а да ги следиме, разбира се, защото това е една от основните наши функции, превантивната функция, чрез едно превантивно наблюдение, съгласно инструкция, която има в МВР в тази връзка, инструкцията за превантивната дейност. И ви уверявам, че тъй като това е основен приоритет все пак и в работата на Министерството, пътната безопасност, а тези събития са част от пътната безопасност, нашите действия от тук нататък наистина тепърва ще бъдат все по-активни, така че да предотвратяваме максимална степен такива деяния. Това, което може би тук е момента да спомена за и гражданите да са наясно, е, че и нещо, което може би не е правилно назад във времето е, че ние установихме, че имаме възможност и законова, защото Законът за движение по пътищата това е дадено като възможност, а и техническа възможност. Намерихме техническо средство, сертифицирано в МВР, което може да замерва в полеви условия, т.е. на пътя, силата на шума, който излиза от ауспусите на съответните превозни средства. И отутре, това, което мога така да кажа със свое задоволство, отутре този уред започва да замерва по пътищата на града. За съжаление, само един такъв уред имаме, но сме предприели и действия да се снабдиме чрез Фонда за пътна безопасност с още такива. При техническа неизправност, свързана с повишени нива на шума, издаван от ауспусите, превозното средство, мотоциклет или автомобил, на което в регистрационния талон са посочени допустимите нива на шум,
бива дерегистрирано. Тоест, сваля му се регистрационната табела и то подлежи на пререгистрация, ако желая, разбира се, собственика му, в пътна полиция след отстраняване на тази техническа неизправност. Мисля, че това е една много добра мярка, възпитателна, с оглед такива водачи на превозни средства, които чрез шума тормозят останалите граждани в града, основно. Добре, да минем към другата голяма тема. Тя е свързана с наркотиците и наркоразпространението. Сега излишно е да описвам в студиото гледките, които се виждат, като се започне от най-малките с райски газ, така нататък. Въпросът е какво отчитате вие при акции, защото вие непрестанно полагате усилия в това нещо и един друг важен въпрос, правейки акции, полагате ли усилия, за да стигнете до сърцевината на проблема, т.е. не само до тези дребни разпространители, а до първопричината за наркоразпространението? Проблем е много тежък и противодействието на този проблем следва да е също така достатъчно силно и да е израз и на държавническа политика, в крайна сметка. И затова и в тази връзка наистина се надяваме, че и ще последват и някакви законодателни инициативи за повишаване на размера на наказанията, а и нещо друго много по-важно, може би от размера на наказанието, е отнемане на имущество. Тези текстове от закона следва задължително да предполагат и отнемане на имуществото на виновните лица. Знаете основно къде са местата, на които се разпространяват тези опианоиди, каквито са фентанила, да речеме, който е сега най-масово така разпространеното наркотично вещество, което се приема. Знае много така с тежки последствия. Да, то се приема най-вече от хероиново зависимите, предвид основно на това, че е с много по-ниска цена и себестойност, производствена, ако мога така да я нарека, а пък ефекта съответно от наркотичното въздействие е многократно по-силен от хероина. И тук е всъщност тънкият момент, че при предозиране наистина обикновено е фатален изхода от приемащия фентанил. Неясно сте, вероятно, че това е наркотично вещество, което може да се произвежда включително и в полеви условия, включително на кораби в океана, това, което и международната дейност на различни служби е доказала във времето. Ние се стремиме, освен че така се стремиме да имаме конкретен поглед на употребяващите наркотични вещества, сме на мнение, че трябва да търсим и други възможности и начини за въздействие спрямо разпространителите. И тъй като казах, че това нещо основно се случва в един определен квартал в Пловдив, на ясности, това е Столипиново, направихме вече една работна среща. Надявам се така в спешен порядък и работен порядък да за момента постигаме така до голяма степен разбиране кметството на район Източен, да пристъпим и към действия на тези лица, спрямо които са установени като разпространители на наркотични вещества, да пристъпим действия по проверка относно спазване на строителните изисквания на жилища, които обитават, защото големия проблем, който срещаме в момента е това, че те буквално са си барикадирали в тези тясни улички и квартали на този квартал и достъпа всъщност до зоните, в които държат и съхраняват наркотичните вещества, ни е силно ограничен. Буквално преди 2 дни, при една такава поредна реализация, ни трябваха 5-6 минути, за да влеземе принудително със съответните там средства, които имаме, така наречените тарани, в едно такова жилище, защото те се обграждат с сини метални огради и врати. И през това време съответно имат възможност да изхвърлят в канализациите, обикновено го правят. Така че една от формите за въздействие, мисля, че сме я намерили, там незаконното строителство, знаете, че е повсеместно. И ако успеем по този начин да въздействаме на тези лица и да ги извадим от зоната им за комфорт,
ще бъде добре и за нашата дейност. Добре, при вашите акции, които установявате, все пак като интересно и за зрителите, предполагам, кои са най-често разпространените наркотици, които откривате на територията на Пловдив? На територията на Пловдив като абсолютни данни и количества, разбира се, това е марихуаната, Да. за пушене. Така има доста количества и открити кокаин през изминалата година, около 7 кг, което е нещо доста високо. Синтетични канабиноиди, хашиш, общо взето пълния спектър наркотични вещества, но пак казвам, приоритет в момента в работата ни е наистина работа по отношение на употребата, установяване на лица, държащи или употребяващи фентанил или произвеждащи такъв тип наркотично вещество. Добре, другата страна на наркоразпространението, това са кампаниите за подрастващи. В смисъл, превенцията, която трябва да се осъществи най-вече младите хора, до каква степен Пловдивската полиция е ангажирана с този тип дейност? Пловдивската полиция е постоянно ангажирана с такъв тип дейност. Да. Това е част и от превентивната дейност, както казах. Това е функция и част от задълженията на инспекторите детска педагогическа стая. Във всяко едно районно управление има такива, които провеждат постоянни срещи. Контактът там с подрастващите е постоянен. Последната така инициатива, буквално преди края на учебната година, преди около 10 дни, беше раздаването на едни около 8000 листовки. Ние по наша инициатива успяхме и ги разпечатахме. Разпространихме ги във всички учебни заведения, по търговската мрежа, също дори и сред по-възрастните, защото така много добре и нагледно беше оказано до какъв ефект водят различните видове наркотични вещества и всъщност симптоматиката, която родителите следва да разпознават у своите деца при евентуални съмнения. Това е процес, който непрекъснато върви. Опитваме се да стигнем буквално до всеки един млад човек, така че да покажем, понякога използваме и филмов материал, така че да покажем какво е въздействието. Проведохме една инициатива във връзка с завършващи професионални гимназии, защото това е също тема. Тя на пръв прочит излиза извън темата на употребата и разпространението, която дискутираме в момента, но тя беше свързана с един кратък 10-минутен филм във връзка с млад човек, който употребява наркотични вещества и съответно предизвиква пътно-транспортно происшествие, при което загива дете. Тези инициативи няма да спрат. Надяваме се обаче и в семейната среда действително да има така една по-активна функция и роля на родителите, които ежедневно да осъществяват някакъв тип говорене. Това е много важно, говоренето от страна на родителите, показването на нагледни примери и даването, разбира се, на съответните родителски препоръки. Добре, сега връщам ви 2-3 години назад. Пловдив по време на вашето предишно управление беше на прага да се здобие с лаборатория за кръвно изследване на шофьори за наркотици, нещо, което може би беше спряно, преустановено в последния момент, но вие сега отново сте начало на областна дирекция. Тоест ще има ли скоро Пловдив такава лаборатория, която според мен ще спести доста главоболия и недоразумения? Да, за първи път ще го кажа публично и вашето сторил, че до 1 август Пловдивската дирекция ще има лаборатория действаща, която до тази дата, може би официално трябва да поканим медиите, ще извърши първата експертиза. И този процес тръгна по впускане в експлоатация всъщност на лабораторията, тръгна още от идването ми. Това е един от основните приоритети, които аз преследвам и в личен план, защото наистина знам колко беше направено към юли месец, края на юли месец 2023 година. А също и знам какво заварих на 2 марта, встъпвайки в длъжност. Същата ситуация, без никакъв напредък, липса на лаборатория, съответно назначени служители, които
да извършват тези съответни лабораторни изследвания, които се командироват почти всеки месец за 1 или 2 седмици до София, до института до Националния институт по криминалистика на МВР, където извършват съответните експертизи. Това е ситуацията към момента, но вървиме с уверени крачки и така следваме едно много добро темпо. Строителните дейности там по оформяне на някои неща в помещенията са в ход и техниката, която следва да закупим и на базата и на приоритетите, пак ще кажа, защото това също е част от приоритета в МВР. Средствата бяха осигурени така с лична санкция на министъра на вътрешните работи, който възложи на ресорен замминистър Калоян Милтенов организацията по тези въпроси и след няколко работни съвещания в Министерството в София, на които присъствах и аз, и служители от областната дирекция, се пристъпи към конкретни действия. Пак ще повторя, до 1 август тази година Пловдив ще има работеща лаборатория. Така, за да приключим и темата с наркотиците, това е тема, която според мен безпокои страшно много хора и семейства, страшно много родители, включително и мен като родител, така че последният въпрос по тази тема е какво според вас трябва да се случи по време на вашето управление, за да отчетете напредък по темата в една война, която може би е вечна? Това е много труден въпрос. Първо, защото аз не знам до кога ще продължи моето управление и ръководене, но това е като с катастрофите за себе всеки един човек. Разбира се. Въпросът е много сериозен. Това, което аз искам така и държа от моите служители е директния и проактивния подход в работата. Ние имаме отделни направления на дейност, но ако ние чакаме ситуациите, случаите, възможностите да идват до нас, а не ги търсиме, това означава, че не сме достатъчно адекватни на обстановката и на ситуацията. Затова този, който работи по криминална линия на работа, аз съм казал, всъщност не аз, министъра на вътрешните работи, всъщност и министър-председателя е казал кои са основните приоритети в работата на МВР. И това са наркоразпространението, пътен травматизъм и общо взето и всичко свързано като цяло с тези два основни приоритета, свързано във връзка с работата на полицията. Така че служителя от криминална полиция не трябва да изчаква до него да дойде информация или да получи сигнал по почта. Той трябва да търси работа, трябва да знае разпространителите, трябва да ги наблюдава, трябва да следи включително и приемащите чрез потребителите. По някой път информацията се разширява до достатъчна степен, така че да може да се стигне до едно добро ниво по отношение на разпространителите. Същата е ситуацията и с пътните полицаи или с всички служители униформени в дирекцията. Отчитането на дейностите и статистиката са важна атестация за работата, но не винаги са израз на пряка ангажираност. Така че това го казвам от гледна точка на подхода да поставяме някакви конкретни цифри като задачи на служителите по отношение на административно-наказателната дейност. И после на базата на тази административно-наказателна дейност, брой съставени актове или фишове, да търсиме, всъщност да анализираме на тази база и да отчитаме зависимости с пътния травматизъм. Назад във времето е доказано, че административно-наказателната дейност няма пряка връзка с тежкия пътен травматизъм. Не е задължително условие, колкото повече актови и фишове има съставени, че въздействаме достатъчна степен да предотвратим пътния травматизъм. Именно в тази връзка е изказването и на министъра на вътрешните работи по отношение на криещите си в храстите полицаи, разположили камерите на пътя. Не е важно броя санкциониране, важно е предотвратяване на тежките происшествия. Това става с явно видимо полицейско присъствие. И на този автомобил, който заснема, който
всъщност той стои до триногата и осигурява така нейната сигурност, защото има случаи, в които тези въпросни триноги минават граждани и хвърлят нещо по тях. Но присъствието на пътя, търсенето на причините за възникване на тежки пътно-транспортни происшествия, търсене и извеждане от анонимност на грубите, арогантни нарушители на тежки нарушения на пътя. Това са подходите. Ние направихме следното. На територията на Пловдивската дирекция на Пловдив област има регистрирани над 5000 мотоциклета с мощност над 350 кубика до 1000 кубически сантиметра, да речем. Всички тези мотоциклети ги извадихме от нашите регистри, проверихме ги кой от тях е в движение и кой не, защото има такива, които съществуват в регистрите, но не се движат. След това на базата на някакъв териториален принцип това беше раздадено на районните управления и от тях вече те допълнително си присяха такива водачи на мотоциклети, спрямо които трябва да се осъществява системно наблюдение и съответно пък от този общия брой на определените такива водачи на мотоциклети бяха изведени най-грубите и явни нарушители, които вече се наблюдават по един по-особен ред. Както казах, това става с едно превантивно наблюдение и водене на преписки, в които се систематизира цялата информация за тези лица. Така, като за финал на нашия разговор, доколкото разбрах, пътният травматизъм, наркоразпространението, двете основни теми, които са в хоризонт, да кажем, следващите ви 2-3 години. Или там колкото е вашия мандат, да го наречем. Нямам мандат. Не, казах го в кавички. Моето желание е в максимално кратък срок да се постигнат максимално добри резултати. В тая връзка е много важно и аз нося отговорност за екипа, който работи с мен. Почти всички началници на районни управления на територията на дирекцията са мой избор. Както казах, действително предстои преструктуриране и вероятно ще има и някакви други кадрови размествания, но като цяло считам, че към момента имам съмишленици, имам до себе си хора, които са решени да вървим заедно по този път. Добре, аз ви желая успех. Благодаря. От името на цялата редакция на Марица. Уважаеми дами и господа, това беше поредният епизод на подкаст Марица. Днес наш гост беше Васил Костадинов, новия стар директор на областна дирекция на МВР Пловдив. Аз ви желая всичко добро.